Здравейте, в този епизод ще направя с Warwick Jungle. Добре, виждаме, че Warwick се опитва да вземе вълците или се опитва да ни помогне. Не знам кое от двете, но ми е по-лесно да играя с Lysing Jungle. Това ти обича фарми, ей! Еми, това ти има, кой си искаш? Добре. С Gangplank. Това е много тъп Gangplank. Добре, само го пишем hard push трябва. Али, това ме изяде, бе. Тема ли, бе? Миньоните ме изядва. Его е, бе. Е, така е, Passing Blades. Браво, евалата. Коча на шампо. О, шампо. Ще му фрага шампуани. Шампо, шампуан, шампо, шампуан. Наверно има такъв шампуан шампо. Гледай, ще отскочи всичко става, ама не от Тимото. Такова рече Тимо, кой бие повече, кой има колбичките? Аз бием повече, аз имам колбичките. Фластата, Тимо, фластата! Изяден. Само ще качи 6 лева. Аз съм втори лева му ганквам. What a piece of genius, what a kind of beauty. Виж го това Тимо, бат. Ръкълни, Тимце, ръкълни. Аз през това време ще настигна и ще обърна по фарм. Леко по леко нещата си отиват към бой. Това Тимо, знам, че тук е по-добре да се покажеш. Първа! Аре бе! О мага! Пребихте го. Държавец. То му ударил парле в газа, нали? Да вчера мисли по-трезвено. Това ти има тук леката, аз ще напиша се да не ми го фиднете. Това ти има с 12 фарм. Гледай Wukong. Он трябва топа, на топ. Шоу топа не ги изяжда и двамата. Не мога. Та ти му се е взел и Доран с ринг ли, бе? Е, ненормално е това Тимо, ей. Видяхме ли? Това Тимо се е другирал много здраво. Че заплеснах нещо. Представиш колко трябва да си другиран да купиш и Доран с ринг, и Доран с блейд на Тимо. Те сега тя когато е само да имах един Dead Lotus. Ей, как вика Мартин, не нам. Не знам, защо така вика. А Мартин е педарас в него. You don't say. А тя това Тимо си го харасвам с тия Passing Blades. Браво. Аз съм го притиснал до кулата това Тимо, но не мога фарми под кула и съответно аз ще го направя на кучи къс. Не знам, повече XP. Не! Повече XP се получава кога такова. Какво? Повече XP се получава... Чул си ехото. Повече XP се получава кога противниците ти са двама на една линия. Сега в момента сме само едно и няма му даде бонус. Тоест, ние двамата си делят това. Получаваш двойно повече на тех, защото он си е двойно повече, защото не трябва да го дели с никой. Да. Маш какъв катърник имаше на солото в една игра, значи... Не това на един друг. Значи... Ето, Gangplank ще време! Те пък! Новата! Shutdown! Или знаеш как вика на shutdown? Вика shutdown. Fuck down! Siguro saan ko, gank me, bitch.
Имаш една песен на Plenty Kill от Ябах, при тема са Mushroom Sabah. Не, преди... Mushroom се лача отдолу, как беше отдолу? Абов. Не, Абов. Чакай, не ми бивай милионите, защото ще шамара. Окей. Don't kill me, you son of a bitch. Много добре знае къде е това мама умно Тимо, ей. Те ми пингва за autobot. Все още ли ще ми пингваш, бе? Още ли, бе? Аре, бой. Аре, бе, ганг. Грешка на... Заради че го обърна това Тимо по фарм, бе. И ти ми не поверя. И почва вече да пеем песни толкова. Това Тимо са 6 колби. Трябваше да ставам so little life. Аз трябва му малим тия шибани и да се филна малко. Оп, дай, от тази страна съм от тази. Много че не съм 2 левел над противника ми, ей. Айде. Ма един ми стига. Браво, бе! Сега ще набута една такова, гледай сега. Нали сега това Тимка ще набута една такова, но не сме да мръда от кулата. Това е Тимо. If you know what I mean. Captain Timo on duty. Да! И басинг, гледай всичко. Мали. Вземи басинг, гледай. Няма, трябва ми хеп за буто, няма мана. Той аз. What a kind of genius, what a pity. Тимо, моите басинг блейд скачат от всичко, бе. Вземи този блейд, влизам ти на вид. Мерси. Това Тимо успява да фарми и под кула, бе, бахо. Добре, такова е. Според мен тук някъде има СС. И ако му скочи, ще ме изядат. Няма, горе всичко си там. Вот не съм сигурен. Ще един ще му пазим тук кулата. Че, кой натреше ти? Кой натреше ти? Излаган, че ти го целя натрешкам. Kill, bitch. I need getting killed. Ай-яй-яй-яй-яй, тра-та-та-та-та. Треше с точен мерник. Връщам се обратно в джунглата. Ади бой джал to the jungle, to the jungle, to the jungle. Не, долу ще ме изядат с кои, да. Ще изядат като мене, като я еден вълците. Има. Like a boss! Вчера че ми показа как яде някакви негърчета. Това е расизъм, ей. Кое де? Негърчета. И как яде? Но това е някакъв десерт. Ева, педерас. Се е набутал с колби, гледай колко се е надяскал с колби, момче. Той има още 2 колби. А имаше 6 в началото. Имаше 6 в началото, сега се е натряскал. И има само 2 май. Аз танквам. Yes! Вземи от педерас. Дева, нямаше как, аз влезах на клъма. Кептен Тимо. You don't know what is it, Captain Timo. You know what is it, Captain Timo, СС. Оттегни му. Не, залага гъби. Внимавайте при ганковете, ей. Окей. Гледа гъпата. То стана без колби. Но пак се работи се накрай, какво смислиш? Но хоризион. Аз съм 0-2-3, не съм много добър Warwick Jungle. Нищо те има свърши. Поне си имам 3 асиста. Не съм forever alone.
Ама треш може да се мане, тогава да... Вече треш си имам. Те, аз съм джунгъл. Let me alone. Yes, you're... Он той ми взима фарма, аз какво правя? Да му казвам, айде стой тук ми стилвай. Не знам. Аз съм добър джунгъл в 400. Трябва вече да поживам килове. Няма тук аз на твоя... да ти пусна един-два бастинг блеца да се напикаш. Имаш игнайт, бе. Аз ли да? Ако става да му кажеш игнайт, аз така правим. Той рекова. Бей колата, аз идем с тебе. Не, аз ще рекова също. Уай. Не! Той не е рекова! Откъде знаеш? Да. Он ще те измами. Ама се издаде сам. Он това се издаде, защото аз го видях. Кой знае какво ти му кърнеш кютля и вика, как ли ги фърля тия баси, блед, бе! Неко му скочиш. Киловете, бабу. Това на легендари да го слепиш. Дева шиманата маймуна аз ева. Късир, лу. Тру. Че ще му напише, аз. Гледай, аз имам 50 на един кил. Ще умра, поне да ми е 2-2-7, съм по-съгласен. Гледай сега колко кръв за мен. Това ти му какво си купил? What a kind of genius, what a p***. Бахме, че си бюти и едновременно шит. Fuck! So close, but so far. Изядох си го. Fuck. Виждал ли си Фат Моргана? Да, бе. Не съм виждал. Ама на снимка. Не. Знаеш какво означава Фат Моргана? Фидната. Ники, help me. Как да я гледаш, съм взет да вода тимото с по... Да, реги, чакаме да го отивам в плея, да го пребием с ултимейт. Legendary! Captain Timo, аз си имам ултимейт. Аз имам ултимейт. Репорт по пулса. Мисля, че не ти видях гълта. О, да, рискам хири, марафака. Део, пусти ми го поне то. Део, бе! Аз съм... Умрех. Ще аз ви ловна. Не говоря с скил тия. Конга го псуваш, моля не нормално. Не! So close, but so far. I'm start to trolling myself. I have to stop trolling with myself. Oh Jesus, what does that mean? Да стигаме! Добре! Тогава ще ми стане по-зле. No teleport. No teleport. Мале... Ако им там правим трипъл кил. Правиш патка кил. Де е това за мен? Не ми ще ти го спрат. И Реля. Реля, треш всички. Аз вземи, бе! Той че взиме дабъл кил. Не, после не съм бил про джангъл, с 10-300. Опа! Лека е, професионала. Чудо ми е рекоменти да му правим или мой айтъм, за да му правя. Тимото е това и много добре го знам, така че сега си видиш какво ще направя. В устата, Ники! Парил съм, дойде. Влезе зъпа. Аз вземи, бе! Fuck, so close! Не. И за мен беше строго клос. От този гъпа се гледа на last shot, не? На last shot, не. Дев, много съм сад, бич. Аз сега да почна по гъпа и он умре. Бай! Може да стоиш и да пуснеш още един Dead Lotus, па... А нищо бе, гъга.